Така, 26 февруари 2021 година правиме присаждане на джанка с слива чичанска ранна. Правиме диагоналния одрез, след това зарязваме едно езиче от избрания летораст. Също задялкваме по диагонал. Преценяваме дали са едни и същи горе-долу. След това и тук зарязваме езиче. Изглобяваме. След това преценяваме дали ще го оставим на една, две, три пъпчици. Штракваме отгоре. Ще привържиме. Само отстрани да погледнем, ето как се вижда. Както е зацепило. Трябва да сложа ръката да видим, се види. Ето виждат се, както са зацепили езичетата. Така, сега ще привържим здраво, за да не се потрушава мястото на присаждане. И е важно да го пристегнем много добре, да не се разпука самото присаждане, захапване на езичетата. Когато с по-късно айлонче става по-бързо, тук нарочно завъртяхме повече пъти. Така, пристягаме и прикъсваме лентата. След това няма да намерим някакъв вид замазка, която е направена от челен восък и свинска несолена мас. И оставяме да работи растението, за да калосира самото присаждане. Това беше присаждане на подобрена копулация. Слагаме чичанска ранна, синя слива върху основа джанка. Днес беше 26 февруари 2021 година и бяхме на двора при Ани. Чао, чао!